Пожалуйста. Те го влачат вече, да ли? Влачат го вече, ама малко май грешно подходи. Тук са на Ники въриците. Някой да му каже. Тук да му кажеш. Ах ти как с гъната сопа. Май нямаш кола, но не знам. Сега сома, като го изпълним на така, да направим една обща. Ще стане То май всички ще трябва да се нареждаме да го фащат. форума съвсем ще пламни вече. Ще се побъркат всичките в този форум. Може и той да е. Какво? Да. Никой внимай върха, брачет. Бъркам да наваля. Нико, Те са ръкавицата, дойде. трябва да го докарат те. Може да го изкарат. Ти миналата година Там няма да го сварят. 2 часа Може ръкавиците, ама. Ама и от брега. Там няма да можете. Брега. Тук да не отиде пръчката, много изгналата брачет. Така и прави, става се предвижда. Като плагач. Да пълга бягата бъдачи. Колкото са това. И те въртото могат да натягат, когато са пикат. Просто няма повече. Няма ли? А накрая викам бъртута. Ще да я полирам още по-хубаво. Тук или закачих нещо, или има риба. Виж, ще казвам, то много работа. Тези болчета едно по едно съм ги разпробил да им прави тези въртоти.
Скарал съм ти ги, защото бяха закачени с маркера. Борко, звъниш? А, не бе. Тук е сприл лодката. Не разбирам, а? Добре, направо, отваряй направо. Какво да правя? Да, още. Да убиеш ти. Искаш да го отвия ли? Дръж го. Последно Дръж го. да го отвия ли? Девин, давай, тъй ще снимаш. Аре бе. Знаеш. Ма още не снимай, като излее рибата, защото няма батерия, да знаеш. Светна батерията. И го вардя за рибите. За общата го вардя. Чули краси? Добре. Изключал па. Усети ли какво изпитах аз миналата година? Като болят ръчичките, поне една седмица. Ами лодка, дай той може да се извичи. И да не казвам къде ще имаш силина. Направо още сега виждам. Слизай, да не паднеш, внимай. Краси, пани въжи. Сега има някой себе си? Не, аз изпуших едно от твоите. Май беше последната даже. Сега искам да удари на сон. И ще бъде... Няма да ти кажа. Краси, кажи някой лав за камерата. Някакъв коментар за пред камерата? Коментар ли? Да. Един на нула за Левски. Стъпи го да мога той да ми. Борко. Колко нашия са били? Настъпилото и там при тебе да може да мозне бе. Да, колкото този гепа изкара. Няма да знам пътя, гепа и го отдолу на зоната тука. Стопни го по главата лекичко. Стопни го лекичко. Пустай го сега малко на мира, фащай го за долната тука. Фащай го, не. Пани го отдолу, пани го. Пани го и го дърпайте, айде. Браво, Милко. Милко машината. Още ли? Дръж ти го, дръж нищо. Задигне платничка. Като дигне платничка, това няма да се. Ники, това колко килограма е горе? Към 30-40. Ще го изтеглим, бе. Даже ще го изтеглим. Кантара е тук, ще го изтегли. Ники, погаля го за късмет. Как си покапва таранки и шарамчета? Та аз удар ли ще имам? Милена байце. Милена бай. Жестоко. Това е 1 милиона байт. Те стопчета ги обитка. Моите топчета са уникални. Краси, ари идвай да снимаш, брачет. Бланка, я направя една снимка. Милка, чакай да спрахне.
Браво. Усмивка? За видеото? Я някой вземе ти плътничи само? Ванка, може ли да дърпи? Не. Да не влиза в... Аз това въпрос взема да го пасвам. Да не влиза в кадъра. Влиза малко по-малко. Искате ли снимка или клип да правя? Аре, Борко снима. Снимай, сега го пускай ти, вие. Да мога да сваля малко. Айде, пускай. Цункай го е, Милко! Чакай! Удари му един език. Чакай, стой, дръж. Айде, дай! Браво! Оп, браво. А, така. Мале, жената. Ще го види. Лошото е, че го види. А, няма това право чекай момент. Има кой баща те направи. Баски. Браво, Ники. Няма нужда да има живи. Героите са уморени. Милко ево. Ете. И бах ти завършиха ми, кажи, а? Браво. Много добре са Голям кеф. Голям кеф. Направо бас. Това е трудно. Тук дълго ще държим влагата. Да. Дълго човек. Тази година такъв риболов отдавна не сме такова. Тук ще наговорят много дълго време. Как ще дойдем, да не знам, да замерим места. Вижда, ние запомнихме се. Милко! Милко продължава в играта. Следващия сом. Не, най-вероятно. Закачени ли сме?